На първо място, ако искаме да отменим абонамента си за Netflix, отиваме в търсачката и търсим Netflix. Влизаме в официалната страница, избираме профил и горе вдясно отиваме на опцията за акаунт. Кликваме и ще бъдем пренасочени към страница, където можем да променим детайлите на акаунта си. Сега избираме Управление на членството и слизаме надолу до опцията за анулиране на членството. Ще ни бъдат представени няколко опции, като смяна на плана, пауза за 3 месеца или анулиране. В нашия случай избираме последната опция – анулиране, и след това натискаме «Завърши анулирането». На този етап ще се появи съобщение, което показва, че членството ще бъде анулирано, но че ще можем да продължим да се наслаждаваме на съдържанието до определена крайна дата. Това съобщение ще бъде придружено и от кратка анкета, така че избираме опцията, която най-добре отговаря на нашия случай, и натискаме «Завърши». Накрая ще се появи съобщение за потвърждение, за да се уверим, че абонаментът е анулиран успешно.